хора, в днешното видео ще играем на грани. Абонирайте се за нас, камбанката и лайк. Да започваме. Играем на практик и без слендрина. Ето тук можете да си я махнете. Ще те са тук. Няма я. Искам да видя дали мога да играя. О, ес! Добре, само бабката е тук. Това е много хубаво. По-точно ще играем без никой. Искам да видя с грани. За ми по-интересно да е. Добре, айде практик. Защото искам малко да се стресирам. Почва игра. Ден едно. Да знаете, няма никакви трудности. За съжаление. Защото да сърчават да играя без бабката. Айде да е по-бързо. Работа. Това е най-лошо. Робота да те сканира и да почне да шумоляк. Уепънки, ключа за оръжието. И на мен не че ми трябва, ама. Освен за вазите. Добре, отивам да го отключа. При Гошето нещо има ли? Гоши, съжалявам. Няма да отключвам, защото си ми е безполезен за сега. Сезам, отвори се. Няма нищо. Да си взема уепънкито. Ако може. Отивам навънка за камъчета. Електрик суич. Трябва ми студинката първо. Добре, може да избягаме с влака. Не знам. Камъч. Трябват ми 2. Буквално там има камък. Игра, дай ми камъче. Игра, дай ми камъче. Какво е това дъската? Има само едно. Обикален пак. Какво? Има намаление на камъчетата ли? Добре, аз ще си стрелям. Дай Боже да не изстрелям за камъчето, че ми е много важно. Добре. Тук ми е сейф. Ще ми трябва сейфки после пианото и се качвам нагоре. Не, трябва да взема дъската. Чакай.
Вазички къде отиде? Некъде тук. Там и оцелих и падна за тия сините стени. Аз се видях. Къде? Чакай, стой. Не трябва. След това за къде ми е? Дано да ми е за външната врата. Не. Камъче, yes. Снот. Нищо. Дропвам си го тук. И се отивам при къщичката, но не помня къде беше. Значи от тук беше по-близо. Кабаче. Кой ти го дава? Ето камъче. 3. Не мога да взема повече. Има шкафове. Да, знам. И като има, не винаги ми дават айтъм. Да, тук много рядко има айтъм. Матчес. Горе, ако и стотинката, тогава ще ми помогне. Ако намеря въобще дървото. Добре, отивам да слагам дъската, пълна вазите. Чакай, тут ще обикла всичко, сега ще такова. Ама ли си като че съм? Бати късмет. Ама чакай. Пак паднах. Отивам в стаята на Слендрина. Къде живее? Тук какво е? Ще ме кувне, ако го взема, така че няма. Падаме и тук. Ето ми е вазата. Това е стаята на Слендрин. Да, аз го казах. Взем си... И така умрях, защото се пуснах от много високо. Стига бе, кой ме е заключил?
Мисля тук да приключа. Ам, Играта приключи, не ми се играе повече. През следващото ни игране ще играем пак. Ще има втори епизод утре. Точно в колко часа не знам, но ще има.